А пък Александър Караджов казва, парите не миришат. Всъщност така казал кой император? Да видя дали ще можеш да го... Веспасиан. Веспасиан. Ей, знаеш го, мислих, че си го видял от някъде. Как бе? Това е много стар израз. Макар, че няма нищо общо с работа, точно дето може от туалетните с данък. А всъщност това са реплики на императора към сина му, когато той възроптал срещу вдигането на данъците на обществените тоалетни. Точно, да. Говорим за чистачки и стигнахме до туалетните. Както една жена от анкетата каза. Анкетата, от разговорите през седмицата, които имахме с приятели, слушатели, основното, което посочват като срамна работа е или чистачка, или сервитьорка. Защо? Аз не мога да си обясня защо това би било... Алекс, защо? Ти си бил в тази сфера. Сервитьор, управител, барман. Да. Сервитьор бил ли си? Сервитьор в Испания. Тук в България предимно барман. Защо да е срамна работа да носиш, да речем, безалкохолно, коли, бири? След като това го правиш и вкъщи всъщност. Да доставяш удоволствие. Според мен до някъде клиентите правят това, че с отношението на клиентите към сервитьори, бармани, сервитьорки. Да, не всички, но има някои, особено в нощни заведения или пък в такива по-късен час, където се работи, пренебрежително отношение, ти си задължен да им сервираш, се отнасят с тебе като... Всъщност те изкарват много добри пари от бакшиши, например, и са много добре по-платени от някои служители в офис на 350 лева заплата. Дейни каза, че е работила като сервитьор. Аз имах щастието една единствена вечер да сервирам тук в един бар на мои приятели, но то просто се наложи, за да помогна за тя вечер. Имах познати в заведението, които бяха втрещени от това, че сервирам. Аз питам защо. Кое е срамното? Когато съм работила, аз почти 4 години работих и сервитьорка, и барманка. Това беше, може би защото бях доста по-младичка, но за мен това си беше една много приятна работа. Изкарвах добър бакшиш, заплатата ми беше добра. Попаднах тогава на коректен работодател всъщност. И всъщност това си беше едно от най-хубавите времена в живота ми. Това беше една от най-приятните работи, които съм вършила. И говорим тук и стигаме до един извод, че сякаш хората от на по-средна възраст и по-старото поколение май казва, че няма срамна работа. Срамната работа е за днешната младеж, които искат да започнат от 1000 лева нагоре, работа в офис, със служебна кола, служебен телефон, бонуси. Така ми се строи на мене. Ти поне имаш наблюдение, нали учиш в Шуменския университет. Твоите колеги са на средна възраст колко? 20-22 години. Какви са настроенията сред тях? Какво искат да работят? Ти учиш за пиар, нали така? За пиар уча, да. Какво искат да работят точно, не знам. Те са записали тази специалност пиар, но повечето работят или сервитьорки, или възпитател, в смисъл тези децата, където се оставят центрове за гледане на деца. Основно това работят, то няма какво друго. Мълчание в ефира, това е нещо недопустимо за нашето предаване без претенции. Попаднах тук на една статия за странни професии. Точно това четях в момента. Ловец на летище. Неговата длъжност се състои в ловуването на домашни животни, които са избягали от летели и като цяло такива, които пътниците на самолетите са изгубили по една или друга причина. И представи си ти да работиш ловец на летище. Просто ми става смешно. Представяш си как като пътуваш и виждаш през илюминаторчето на самолета някой как гони някакви кокошки и зайци по Много е трудно пистите. Да се концентрираш тук с толкова весели колеги на среща ти. Всъщност да, зареждат ни с добро настроение. И какво? Алекс, каква е най-странната професия, за която си чувал ти? Която съм чувал? Аз в интернет съм гледал разни снимки с коментар отдолу, че най-срамна професия или... Тоест не срамна, странна, мръсна, в кавички, смисъл такъв. Сега, то не е за ефир да казвам къде чистят на салона, примерно някакви индийци, отзад му някъде, но явно се докарат първи и това е работа. Каква е твоята мечта на професия? Имаш ли си някаква фикс идея така за нещо, което трябва да се случи? Аз цял живот до преди година някъде съм работил в сферата на обслужването, барман, и после имах и заведение, но това е, поне за мен е до време. До едни 40 години, после вече приоритети са други, които трябва да върши внимание човек. Семейство и понеже сервитор, барманската професия, има и дневни, и нощни работи, и смени.
И зато реших да я сменя тази професия и избрах да запиша пиар в университета. Те малко си приличат, пак е работа с хора. Да, определено. Аз за това работа с хората, но все пак има някакво работно време по-нормално. Ние по нощите да работим. Ти до 40 имаш някакви си 14 години, така че все още си на 26, имаш време да помислиш. Алекс, много ти благодарим за това, че отдели от времето си. Лиши се от лекциите, които така стриктно посещаваш в Шуменския университет, за да бъдеш наш гост, да ни вдигнеш рейтинга, да ни направиш реклама. Благодарим ти наистина. А ние с какво продължаваме? С песен. Разбира се, остава съвсем малко време до 15, когато ще чуете редовната информация за времето и трафик.